Ма тук избиват хората в селата... Страшна работа, аз ви казвам съвсем сериозно. Тук до сега се обърна малко 10 тира на този завой. Първо се обърна един тир на долния завой с череши. Задина и двамата шофьори. Ограбеха един нафтата, ограбеха един лав, стоповата, GSM-ите, всичко. Накрая са те тук ромите местните, да, чакат да се обърне тир. Да се обърне, да, и веднага се самозадоволяват.